Европа с първите заведени новини по света и у нас. Отново рекорден брой на новозаразени с коронавирус в България. 1336 са новите случаи за денонощие, но са направени по-голям брой тестове. 11505. Това е 11,6% от общия брой изследвани. Починали са 11 души, излекувани са 261. Общо 1633 пациенти с коронавирус остават в болници, от които 93 в интензивни отделения. Най-много са новозаразените в София 523, следва Пловдив с 135. Шест области в страната вече се намират в критичната червена зона с над 120 заразени на 100 000 души население. Освен Търговище и Благоевград, притеснителен е вече броят положителни за коронавирус в София град, Габрово, Шумен и Сливен. В зелената зона е само област Видин. В Гоце Делчев от днес има въведен вечерен час от 21 часа вечерта до 6 часа и 30 минути сутринта в рамките на 14 дни. Непълнолетни лица нямат право да излизат. Позволено е само излизането до аптека, хранителен магазин или за посещение при личен лекар. Автобусните превозвачи имат възможност да кандидатстват по мярката за финансова подкрепа от днес. Крайният срок за подаване на заявленията е до 17 часа на 10 ноември. 104-та вечер на протестите в София започна с призив за сваляне на маските, от които според недоволните няма ефект. По-рано през деня от така нареченото отровно трио поканиха на среща всички извън парламентарни политически сили с цел изработване на мрежа от правила за гарантиране на честни и прозрачни парламентарни избори. Исканията остават непроменени, оставки на правителството и на главния прокурор, предсрочни парламентарни избори, машинно и дистанционно гласуване. COVID-19 по света продължават усилията по ограничаване на заразата. Словения въведе вечерен час от 21 до 6 часа на следващата сутрин. От вчера страната е в извънредно положение, което ще продължи 30 дни. Всички публични и религиозни прояви са забранени. Забранено е придвижването в регионите, където има най-много заразени. Ирландия е първата европейска държава, която наложи пълна карантина за 6 седмици. Правилата влязоха в сила в полунощ. Белгия отлага всички неналожителни болнични дейности, за да може да се справи с ръста на заболелите. Испания обмисля въвеждането на вечерен час. На места вече са наложени частични карантини. Очаква се днес премиерът на Полша Матеуш Моравецки да говори пред местния парламент за последното развитие около пандемията. Това е и темата на речта на председателя на Европарламента Давид Сасоли. В глобален мащаб носителите на COVID-19 са 40 милиона и 500 хиляди души. Мълчалив марш в памет на учителя Самуел Пати се проведе в предградието, където той беше убит. Благодаря, господин Пати. Почивайте в мир. Съчетеше на част от плакатите, които носеше. Събралото се множество. 47-годишният Пати беше обезглавен в предградие на Париж, близо до училището, в което преподава. Извършителят, 18-годишен младеж, беше ликвидиран от полицията. В дните преди убийството учителят показал противоречиви карикатури на пророка Мохамед. Предполага се, че това е мотивът на извършителя. Днес пред съда във връзка с убийството ще се явят 7 души, сред които и непълнолетни. В двора на Сорбоната тази вечер ще се проведе възпоменателно събитие в памет на Самуел Пати. Сондата Озирис Рекс на НАСА успешно взе проби от астероида Бену. Мисията беше бурно приветствана в командния център. Touchdown declared. All right. Учените използват компютърно контролиран метод, който докосва астероида и с помощта на 3-метрова роботизирана ръка засмуква почва и скални парчета от повърхността на астероида. Озирис Рекс е изстреляна през 2016 година от Кейп Канаверал. През последните близо 2 години е била в орбитата на Бену и е подготвила мисията си. Сондата ще се върне на Земята през 2023 година и ще донесе първите автентични скали от астероид. Полезна информация за пътуващите днес на автомагистрала Тракия е движението от километра 301 до 305 в двете посоки се осъществява поетапно в една лента на определени участъци поради ремонт на тротуарен блок на мост над река Мочурица.
Скоростта на движението е ограничена до 70 км. На автомагистрала Хемус движението от 386 до 375 км в посока София се осъществява с повишено внимание поради монтаж на ограничителни системи. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни banetenews.bg, както и в мобилното ни приложение.